Един път, два пъти, три пъти, 7 пъти. 7 пъти. И на 7-я път станаха нещата. Но Господ чака. Често се забавя. Данаил. О, мъжо възлюбени! От деня, в който насочи сърцето си да търсиш разбиране, думите ти бяха чути. И аз дойдох заради думите ти, защото видях сърцето ти, че търсиш разбиране и виждам, че искаш. Обаче, вика, княза на Персийското царство ми противостоеше и нямаше никой друг, който да воюва с мене за тебе, освен Михаил. И ми противостоеше 21 дни и аз не можах да дойда. Там става война и вие не трябва да отпадате, а да се уповавате на Бога и да кажат, каквото и да се е случило. Бог има мил, защото аз съм се покаял и ще се уповая с Него с цялото сърце. Дори да съм се грешил, покаявам се и повече никога няма да се връщам назад. Но върнеш ли се, няма да благоволи в тебе душата му.